Раздразнението е емоцията, която човек изпитва, когато нещо или някой работи, в кавички, действа срещу неговите потребности. И сега раздразнимостта, като характеристика на личността, е тенденцията човек сравнително лесно да навлиза в това емоционално състояние. С други думи, да бъде по-раздразнителен на ежедневна база. Това обикновено се случва, когато така в живота на човека за този период от време има трайно неудовлетворени потребности и като цяло води неудовлетворителен живот, с други думи. И сега, до какво води това на практика, тази негова раздразнителност или сприхавост, както понякога го наричам? В контекста на връзките му с интимните му партньори, това отблъсква партньора, защото той започва да ходи като на, както обичаме да казваме, като на черупките яйца. С други думи, почва много да внимава какво и как казва, дали няма да му накриви шапката на другия, дали няма да каже нещо, дет не трябва. Това обаче създава стрес в партньора. По същия начин, ако говорим за родителство, децата са много като гъби, се попиват много. И когато родителя в момента, когато трябва да е разбиращ, подкрепящ и обучаващ, той по-скоро така реагира остро, сприхаво, на всяко, едва ли не на всяко поведение на детето, това се отразява на детето и то започва да попива този начин на поведение. И после отива на други места, например на вънка или детската градина или където е, и започва и то да се държи така. Когато говорим за работен контекст, работата доста често е свързана с стрес. Стресовите ситуации обаче трябва да бъдат, трябва да се подхожда към тях с разбиране и с постоянство и с желание за справяне. Когато сме изнервени и раздразнителни, по-често казусите да се задълбочават и взаимоотношенията се обтягат, вместо да решим проблемите. И финално за лидерството, добре е да си даваме сметка, че ако един лидер е раздразнителен, той не може да си върши работата, защото лидерството е социален емоционален труд и е свързан с хора изцяло. С други думи, ако нашите взаимоотношения с хората страдат заради нашите черти, заради нашето поведение, то ние не можем да бъдем добри лидери. По-скоро ще допускаме хората, които трябва да ни следват, а няма да ги водим. И всъщност, разбирайки всичкото това, даваме сметка, че не е много яко да сме раздразнителни. Лесно да се каже, както би казал някой. Какво може да направим? Трябва да идентифицираме кои са тия наши потребности, които трайно не успяваме да си удовлетворяваме по някаква причина и да се опитаме да намерим решение там. Това е най-добрият начин, който из основи може да подобри състоянието.